Добър ден, приятели! Аз съм Йордан Малджански. Вие се намирате в YouTube канала на Йордан Малджански. Днес отново сме заедно, за да направим поредния коментар на това, което се случва в България и по-специално в аграрния сектор. Какво виждаме на терен? Виждаме на терен, че се задълбочават виканията, задълбочават се исканията за оставката на Бойко Борисов и Делян Пеевски. Задълбочават се с приканването на хората да излязат и да протестират против убийствата на пътя. Действително вземат много жертви, но най-много жертви, които сме дали през този неолиберален модел, това са българските селяни. За тези жертви никой не говори нито добро, нито лошо. Не ги споменават, както не споменават нито един от това как живеят тези хора, как се препитават, на къде отиваме, защо нямаме храна, защо нямаме на Великден агнета, както и на Гергьовден, а да внасяме чак от... Всички тези въпроси никой не ги коментира. Но основното нещо, което се коментира, основното нещо, което всеки ден се обсъжда от така наречените говорещи глави, които всеки ден са по подкасти, по различните национални медии, второстепенни такива медии малки, които всичките минаха в платежен режим, плащаш, влизаш. Така е системата, направена да правене на пари. Нито един не коментира основния проблем на нацията, който ще ни довърши. А това е какво се случва зад океана, какво предизвиква действията на Тръмп. Тръмп е ясно и точно мотивира какво иска да прави, точно и ясно каза на всеослушание на всички, че ние повече с неолибералния модел няма да се занимаваме, че това е една велика грешка, която доведе САЩ до абсолютна загуба на инициатива, абсолютна загуба да подкрепеш ти да раздаваш пари, за да подкрепеш джендър идеологията, зелената сделка, въглеродните емисии, всякакви други измислени неща, които не носят абсолютно нищо, не само на САЩ, а не носят нищо и на обществото. През това време, когато другите страни залагаха единствено и само на работата и развитието на своите нации, те изтърваха, където се казва Юлара. И от първа сила, която беше технологична сила и беше за пример Съединените американски щати със своя неолиберален, с своята предприемчивост, изродена в глобализъм и неолиберален модел и изнасяйки така наречени надсветни революции, за да завладее целия свет, ето докъде го докара. В момента какъв е проблема на щатите, какъв е проблема на Тръмп? Той има 36 трилиона дълг, от които 36 трилиона, 11 трилиона му е недостига фактически, който той трябва от някъде да ги набави тези пари. При анализа, който е направен, той вижда, че с този модел, англосаксонски модел, с този модел на парични спекулации, с различни икономищата, с игра на икономически игри и еквилибристики, няма как да достигне развиващия се Китай. Китай в момента произвежда 40% от брутния вътрешен продукт на света. Представете ли си за какво производство има? От лидер в това производство САЩ е стигнал до 16%. Нещото, което много притеснява този човек, защото той действително е лидер, защото действително милее за своята страна. Ето такива хора са нужни на всяка една държава. И казва, нямаме друг начин. Единственият начин да увеличиме митата.
увеличавайки митата, защо се увеличават митата? Някой трябва да се зададе точно този въпрос, който никой не иска от тези нашите икономистчета. Увеличават се митата, защото тази безмитна търговия, която е и минимални мита, когато влезат неговите стоки в дадена страна, те се облагат с косвен данък, 20% ДДС. И самата страна печели от потреблението. Представете си, ние нищо не произвеждаме. България нищо не произвежда. Единственият косвеният данък ни пълни бюджета. Няма да ни пълни този бюджета. А в същия момент всеки иска да търгува с това, защото са платежоспособни, защото не са голюбци. Ето това иска човека. Това човек иска, защото ти когато изпаднеш в такава рецесия, че ти нямаш никакво производство и страната произвежда единствено само юристи и икономисти, те не стават за нищо. Те не могат да организират производство, те не могат да правят производство. Те само са плямпачи и префръгат някакви пари. Няма с префръгане приключи. Иска реален сектор. Реалният сектор има нужда от инженери. Имат нужда от хора, които разбират, да знаят да управляват производствени процеси. Ето това, от това страдаме и ние. Крайно време е ние да минимизирането участието в управлението на страната на икономисти и юристи и да управлението на страната да се поеме точно от реални специалисти, реални хора, защото за реалните проблеми е нужни реални хора. За това нещо ние трябва да имаме действително трябва да имаме лидер. Какво значи лидер? Какъвто е в момента Тръмп. Човека направи анализ, видя къде са причините и сега предприема реални действия. Дали точно това съм направил и аз. Направил съм анализ за социално-икономическото развитие на нацията. Виждам, че потъвате. Ето тази книга, цялата зад гърба ми, е написана в този стил. Откъде сме тръгнали, какво сме изгубили и как трябва да го спасим. Това е лидерът, който ви сочи пътя и ви казва как да го стигнем. Само, че никой не го проумява. Всеки иска да излиза и да вика долу Тръмп, долу да бъде Бойко и Шиши и в това се заключава всичко. И какво? Ама не става така. Никой няма да ги последва. Хората искат реални неща. Да чуят как ще се решат проблемите. Това са лидерите. В цял свет, когато имаме смяна на някакъв модел, лидерите предлагат решение. Това е. Такъв е бил Ленин, такъв е бил Маркс, такива са били, които са излезли и са казали, ето това е. Сега, какво правиме ние? Ние нищо не правиме. Ние нищо не разсъждаваме. И това нещо, оставете, че не правиме нищо. Никой не говори за влиянието на Тръмп в България. Къде са тръмпистите? Къде са уния хора, които трябва да поемат и да поискат помощ? Така както помогнаха за карването на демокрацията, която ни докара до това да реже, сега същите тези, само че вече с ново управление, с нов лидер, какъвто е Тръмп, трябва да ни помогнат да излезем от това да рече. Защото ние без производство просто ще загинем. Просто да не говорим, че никой не говори, защото ние нямаме производство. Какво да изнасяме? За разлика, примерно, от Гърция, която направиха хората среща с техните земеделци и вижте за какво коментират. Те казват, че в момента тя трябва да предоговорят, защото техният износ е основно на аграрна продукция. Чувате ли? Малка Гърция аграрна продукция изнася. И това им е износа за Америка. И какво изнася? Изнася маслиново оливо, което така зехти, и изнася сирене фета. Представете ли си?
те изнасят фета. България, която беше най-великата овцевъдна държава, която изнасяше 85 000 тона сирене и кашкавал, взети нали, заедно, която изнасяше всички цялата тази овцевъдна нали, продукция и няма никъде на снимката. Ние нямаме дори да задоволиме собствените нужди. Ние нямаме овцевъдството, сме тотално го затрили. А хората поддържат това нещо и вече им е притеснително. И трябва да отидат до Тръмп, за да се договорят и казват. Това се казва уникални продукти. Нашето уникално го няма никъде. Значи техният зехтин е уникален. Но нашия домат не е ли уникален? Но къде е, брате? Къде е то уникален домат? Няма го никъде. Всичко затрихме. Къде са уникалните породи в България? Където са да ги изнасяхме по 4000 агнета, 4 милиона агнета на година. И то за арабския свят. Те казват и обсъждат. Сега е момента да защитиме нашите земеделски производители и да им помогнем, за да могат да развиват това, което навън се търси. Те са намерили своята ниша. Дори отиваме още по-нататък. Ние трябва да го разшириме това производство и да намериме други страни, където да го изнасяме, каквито са арабските страни, което този пазар беше наш, защото ние изнасяхме кордючни агнета, които само ние ги правихме. Всичко това нещо тотално се забрави. Защо? Защото тотално оглупя този сектор. Тотално. Тук се разкарват всекакви полуидиоти, да кажат до пълна идиотщина. Е това. Навсекъде е само икономист и юрист. Те стават за всичко. Нямаме никаква цензура, никаква селекция да направим, да кажем, на кадри. Не можеш да заемаш отговорен пост, ако не си учил по това нещо. Само, че тук може. В селското стопанство, след като е намерил два галоша, два цървула на дядо си, той човека може да пише земеделец, може да стане министър, може да стане всекакъв полуидиот, но само в този сектор. В другото се иска тъпия. Тук не искаме нищо. Затова. Така че проблема е голям. И докато това не се извади на масата и започне да се говорят от реални хора и се предлагат реални неща, вместо да обсъждаме цените, а не обсъждаме производствените процеси, откъде се обсъждат? От консуматорите, от потребителите и от понази разгонена Мая Манолова, която търчи навсекъде, лая навсекъде, плямпа всичко, без да разбира нищо. Такива хора ние се управляват. Такива хора покриват целия периметър на всичко. И не може да се доредиш от тях. Изредиха се една камара специалисти да ходят, да обхождат различните студия и да говорят абсолютни глупости. Като моя приятел и Бойко. Как може икономист да не каже, да разнася някакви си бурканчета, някакви си или какво си. То няма разнасяне, каква е умствената дейност, кажи като научен сътрудник, като си в... Кажи, какъв ви анализ и какво предлагате? Късите вериги приключиха. Вие никой не борави с цифри. От 1 милион ви казах и 300 хиляди души беха останали на терен 78 хиляди души. През последните тук 2-3 години тези хора са намалели с 25% и в момента са на 69 700 човечета. Това са нещастници, които нищо не могат да произвеждат. Малки, дребни, ненужни на никой. Не могат нищо да направят. Без наука, без така наречения аграрен модел, който да им помогне да може да стъпат на краката. Без наука нищо не може да стане. Ние не можем нищо да изнасям. И така че не може да задоволим и нашите потребности, които са най-важни. Защото, както казва тук великият специалист по национална сигурност, господин Сачев, никой не бил
Никой не бил дефинирал какво е национална сигурност. И той човека големия дефинатор. Той каза, национална сигурност е всичко това, което ни гарантира просперитет и развитие на държавата. Какво гарантираме? Написа цяла книга за хранителния суверенитет, не суверенитета, за продоволствената сигурност. Да каже какво, ако нужда имаме. Какъв е недостига и как ще го постигнат. Откъде ще го внасяме това нещо? Това са много сериозни въпроси, за да бъдат поставени да ги коментират. А те не могат да ги решават. Те сега да ги коментират, няма къде да ги решат, защото нямат такова ниво на компетентност, каквито са и професор Сачев. По какво е професор, не знам. Само че знам какви глупости само прещи. Ето това нещо ние не седнем ли си на задници. Не го ли предизвикаме да има голема кръгла маса и да се каже какво отиваме, защото ние просто загиваме. Това е моят прочит. Ние не можем да говорим за никакъв износ. Износа е за всеки, при тази ситуация, каквато сега Тръмп постави, всяка държава ще се спасява самостоятелно. Ние как ще се спасим, това трябва да го предизвикаме. Какви са нашите действия? На Европейския съюз не може да разчитаме. Всеки там също се спасява много скоро. Тези пари за военизиране, за въоръжаване няма да се случат. В момента държавите всеки се спасява самостоятелно. Унгария е намерила своята ниша. Унгария е една доста добре развиваща се държава. И вижте какво. Тя за последните години има 15 до 17 милиарда износ на храни за Русия. Представете ли си? Ние имаме 100 милиона. Къде са нашите домати, къде са нашите чушки, къде са нашите консерви? Няма ги. Ако искате да ги има и да се върнете вие в България, това е единственият сектор, в който можем да се развиваме. В никой друг, който каквото ще да ви говори, който за каквото ще да ви казва, значи ви лъжи. А в този парламент няма нито една партия, нито една партия, която да разбира и която да предлага нещо. Това са всичките слагачи, хора, които обслужват този неолиберален модел. Новата партия, която ще промени нещата, все още не е се родила. И това, което аз предлагам, това не може да бъде една партия, да бъде така както стана на 9 септември. Да бъде така наречения Обединен фронт за спасение на България и българската нация. Това е партията на засегнатите от неолибералния модел. Това трябва да ни извади от патовата ситуацията и да ни спаси. Имаме лидер, имаме и програма за спасение на България и българската нация. Единствено, което трябва да направим е да приемеме програмата и да излезем и да им видим сметката. Друг шанс нямаме. Това е последният шанс, който ни дава и ние трябва да се възползваме от него. Защото много скоро ще назначат в България и в България ще има назначен американски посланник и ние трябва да търсиме неговата помощ. Така както ни помогнаха с демокрацията да си ликвидираме всичко, цялата икономика, сега трябва да ни помогнат точно да си спасим държавата и нацията. Това ви предлагам. Това видео може да го видите на моята цена, може да го видите в YouTube канала. Не забравяйте да помогнете канала, защото имаме нужда от вашата помощ. Това може да го направите в Revolut и PayPal. Благодаря ви, до следващото включване.